Вау, може ли танги с 45 градуса банан? Сори, Робърт. Имам само синус от пи върху 6. Абе, Вау, колко е часа? Ами, Робърт, часа е сбора на първите 4 члена на аритметична прогресия с първи член 2 и разлика 2 трети, а минутната стрелка се намира близо до втория корен на уравнението хикс минус 1 по корен от хикс минус 2 равно на хикс на втора минус 3 хикс плюс 2. Омага, закъснява с минус косинус от 120 градуса в час. Оф. Омага, Вау, супер много закъсняваме до метрото, остават още коефициента на подобност на триъгълниците ABC и A1, B1, C1, където AB е 27 см, а A1, B1 е 3 см. Робърт, малко ми е неудобно, а може да те помоля за 2 по 5 на 20 минус 9 по 5 на 19 с скоби по 25 на минус 9 лева? Сори, Вау, имам производната на Y равна на константа. Оф, Робърт, супер зачарован съм от себе си. Имахме контрол по физика и реших само толкова задачи, колкото отношението между къде срещу ъгъл от 30 градуса и хипотенузата в правоъгълен триъгълник. О, Вау, много съжалявам. Обаче дай да се похвана. По математика на теста имам корен трети от 256 минус 4 на една втора степен плюс 2 пъти танги изпи върху 4. Верно! Човек, дай допустимата стойност на неравенството хикс на втора плюс 6 върху хикс минус 5 по-голямо равно на 0! Купи факториал от 3 минус 2 пъти по факториал от 2 пресни млека. Интеграл от хикс на трета до хикс минус хикс на една втора върху корен от хикс кила банани за хикс равно на 2 и един учебник по математика. Окей. Робърт, моля те, пусни канал логаритъм от 625 с основа 25. Окей. Абе, Робърт, можеш ли да броиш? Не съм ти казал да пускаш основния ред на правилна триъгълна пирамида с лице на основата 9 по корен от 3 върху 4. Опа. Oh mamma mia, mamma mia, mamma mia, let me go. Pre-calculus, did not help me prepare for calculus, help. Робърт, че Омага, имам какво казати, минус 120 градуса от косинус в час. хикс минус 5! По-голямо ли равно на 0? Робърт, малко ми е неудобно, ама може ли да те помоля за 2 по 5 на 19? Робърт, малко ми е неудобно, може ли да те помоля, моля те за 5%? Не съм ти казал да пускаш основния ред на правилна триъгълна пирамида с лице на основата 9 по корен от 3 върху 4. Извинявам. Робърт, ще пуснеш ли канал логаритъм от 625 с основа 25? Окей. Дяди!